Така, сега. От днес летище София. Господин президент, искам само да ви уведомя, че гъбите, които поръчахте, са вече във вашия офис. Павлине, не сега. Първо на първо адресирам нацията. Второ на второ, никакви микродози, искам мегадоза и да се убия от бой на 7 рилски езера, да се изпукам там кът мастия и да видя Исус и да го питам как тия 7 рилски езера да станат 9. Ясен ли съм? Да, господин президент, съжалявам много. Няма проблеми. От днес летище София, няма да споменавам имена. Здравейте, говори вашия командир Валю. Аз нямам никакъв опит с пилотирането, няма никакви проблеми. Напускаме българското пространство, защото напуснах семейството си и в момента съм сингъл. Ако има курви, може да си купите някакви парфюми, някакви такива работи и най-вероятно всички ще умрем. Sit back, relax and enjoy the flow.